Уважаеми господин Славов, благодаря ви и на вас, и на целият екип на АБВ в Сливен, който е така много мотивиран, млад, амбициран и е приятно действително да работим заедно в една такава среда и такава компания за цели, които за нас са много важни в България. АБВ се създаде наскоро. Това е млада формация с стара идея. Идеята възникна още преди години, още президента Първанов беше в функциите си на президент, когато той имаше така едно предложение, което започна да се реализира под така надслова български дебати, за това България да започне да мисли, да формулира национални цели. Да започнат политическите сили, представители на университетите, експерти, специалисти, граждани, да градят една основа, върху която България да си постави цели, които да са национални, които да не са партийни и които да мотивират българските граждани да съдействат, да участват в това държавата да върви напред. Направихме доста дискусии тогава, издадохме и материали, много интересни неща има. Изключително важни предложения, изработени с страшно много хора. За съжаление, те си останаха там, където бяха написани. Все още не виждаме промяна. Погледнете и сега каква е средата. Политическите партии в България се хранат само от конфронтация. Единствено. Всеки е срещу някого. Вярно ли, идват европейски избори, които и да са избори. Ти имаш опоненти. Ти спориш с опонентите по алтернативи. Ти казваш, аз искам да направя нещо по-добре от теб. Ти какво искаш да направиш? И не се забравят националните цели. Вместо това, какво се случва в България? Аз не се сещам за нито един въпрос, по който ние да имаме национална цел. Дали ще е здравеопазването? Дали ще е образованието? Дали ще е демографията, която в региони, включително като Сливен, започва да става чувствително голям проблем? Дали ще бъде структурата на икономиката, която в момента произвежда и поддържа огромни разлики и несправедливости между хора с огромни доходи, малка група и обедняването масовото на хората? Дали ще бъде съгласие по това как да работи държавата, как да работи съдебната система, полицията? Спазват ли интересите на хората? Как работят институциите така, че да не да натискат бизнеса и да го хващат за врата и да му кажат спри да работиш, маса фирми фалират през последните години, а да създадат среда, в която всеки да може да направи нещо, да създаде нещо, да наеме на работа хора. Ето това е необходимо да направят институциите, да запазят правата на хората, да направят запазят имуществото, собствеността на хората. Това са важни въпроси. Те не са леви, десни, либерални, на ГЕРБ, на БСП или на който и да било друг. Това са въпроси на България. Задължение на политическите сили е да дадат решенията на тези въпроси. У нас какво се случва? Всеки идва и казва другия да се махне, аз да дойда. Обещава един куп неща, без много желание да ги направи, след това хората го сменят, идва следващия, пак започва от начало нещо добре. Резултат е нулев. На ГЕРБ правителството смени 4 или 5 ли здравни министри. Нищо. Здравеопазването продължи да върви надолу. Сега за една година нищо. Нито идеи, даже идеи няма. Даже не се казва, ще постигнем това. Да, тази година го подготвяхме, до година ще виждате резултатите. Няма. Защото няма желание нещо да се промени. Това е големия дефицит в България. На съгласие и цели. Партиите в парламента не можаха да се договорят даже по един близък за нас, важен за нас въпрос, като кризата в Украина. Ние нямаме национална позиция. И защо държави като Англия, Ирландия, които са на другия край на Европа, имат национална позиция? Ние нямаме. Всяка партия изкара по една декларация, а някои партийни лидери, в зависимост от аудиторията, приказват различни неща. В крайна сметка, министър-председателя, като отиде в Брюксел, той няма зад гърба си парламентарна позиция. Какво пречеше да се приеме парламентарна позиция? БСП внесе една декларация,
подкрепия атака, ДПС казаха и ГЕРБ не ни интересува тази декларация и БСП спря с усилията си. Пълна неспособност и нежелание, даже бих казал, да се търси съгласие в държавата. Това, което ни е необходимо на всички нас, да се търсят цели, зад които да вървиш и да използваш всички инструменти, включително европейските, да ги постигнеш. Европейските избори. Вместо да говорим за това какво може да донесе Европа на българските граждани в момента, първите 7 години на Европейския съюз са несправедливи към българските граждани, заради разпределението на средствата. Малко хора е една такава фуния с тясното надолу. Малко хора получават огромни пари. 6% от земеделските производители си разпределят 1,2 млрд, 1,3 млрд милиона лева годишно субсидии само. 5 фирми участват в строителството на големите обекти. Това е. Всичкото другото са дреболии. Това води до огромно забогатяване на едни, които вече си купиха и техника, и оборудване, по нивите космически совалки само не сме видяли, най-модерната техника, самолети си купуват вече, хората не могат да си платят сметките. Тази разлика, огромна, се задълбочи от членството ни последните 7 години в Европейския съюз. Не ни е виновен обаче Европейския съюз. Това не се случва в другите страни. Това е наше решение. Вместо тези неща да се обсъждат, вижте какво се получава. БСП казва, искаме да вземем първо място. ГЕРБ казва, ГЕРБ няма програма даже. Да бяха седнали 5 точки да си напишат какво ще правят следващите 5 години. Може ли да отиваш на избори без нищо? Една думичка ангажимент. Как ще се отчиташ после какво си направил? Това е тотално неуважение към хората. Нямат програма. И не са единствените, които нямат. Те пък казват, ние сега ще покажем, че ще имаме един депутат повече. ДПС казва, сега, освен че управляваме, ще ви дадем и Пеевски, за да видите, че го обичат хората. Появяват се едни такива нововъзникнали като Бареков, който, между другото, мнението му се движи заедно с това на Пеевски. Преди 2 години обичаше Борисов, каза, че той е най-великия политик, сега вече не го обича. Общо взето като... Точно същото е като Делян Пеевски. Също, което мисли един, това мисли други. И хачи огромни пари в момента. И твърди, че му били от спестяванията на журналисти. А без да предложи също нищо. Кое от тези неща интересува българските граждани? Нищо. Защо няма дебати? 100 пъти казахме, онзи ден имах участие в телевизията, националната, заедно с представител на ГЕРБ. Томислав Дончев не дойде. Дойде Андрей Ковачев. 5 години се познаваме, работиме заедно. Питам го, защо не ви е тук лидера на листата? Еми, той пътува. Еми, всеки пътува преди избори. Очевидно, че това не му е приоритет. Не иска да дойде. Станишев отказва да ходи по дебати. Щял да обсъжда с Борисов. Борисов пък казва, аз не съм кандидат, не участвам в тези избори. Резултатът е, че нямаш политически дебат. Е, как да се ориентират хората? Цялата кампания е по вътрешни теми, този срещу другия. Няма предложения, няма смислени идеи, няма алтернативи, които да се сблъскат. И това се прави умишлено. Защо се прави умишлено? Според мен по две причини. А, плюс това, и 4 от водачите на листи заявиха, че няма да ходят в Европейския парламент. Или ако отидат, ще идат, докато има национални избори. Станишев каза, че няма да става евродепутат. Томислав Дончев каза, че на националните избори се прибира обратно. Бареков каза същото, даже и по-рано. Е, за какво ти избираш едни хора, които нямат програма и няма да ходят в Европейския парламент? За какво сте избори тогава? Но това, този продукт получават българските граждани в момента от партиите. Ако им харесва. Това е големия проблем. Всъщност, за това стои един простичък интерес, който ще го видим, ако погледнем по-дълго през последните години. Да не се променя статуквото. Като статуквото не значи кой ще управлява днес, БСП с ДПС. Всъщност ДПС управлява прикрито от БСП. Утре ще поуправлява примерно ГЕРБ с ДПС. За тези хора, за които споменах, които отива огромния ресурс, са си същите. Правилата за тях са си същите. Те днеска две партии ще сменат утре с две партии. И това им е целта. Ма хората ще ли да се разочароват от политиката и да кажат какво ще им гласуваме? Идеално. Точно това искат. Искат хората да не гласуват, за да могат
купените, контролираните, накараните от администрация, от фирмени началници хора да отидат да гласуват и да спечават изборите така, както същите те са си ги подредили. Колкото по-малко хора гласуват, толкова по-добре за тях. Това нещо ни е на нас, на сметката, на гърба на всички български граждани. Алтернатива за българско възраждане се създаде не за да изработим поредната програма и да кажем, ето, ние сме едни хора, които сме симпатични, умни и знаем какво става. Не. Ние се създаваме с една амбиция, която някои казват, тя е малко така граничи с лудост политическа. Но много хора застават зад нас. И тя е да се промени начина, по който се прави политика в България. Да спрат политическите върхушки, да злоупотребяват с държавата, за да си решават икономическите зависимости. Да започне държавата да се грижи за един проблем, който просто ще избухне в страната. Свързан с неравенствата. Свързан с обедняването и с мизерията, в която живеят в много региони вече хората в България. И тези въпроси не се решават с 10 лева коледни добавки и още 15 лева великденски добавки. Това не е социална политика. Социалната политика е ти да промениш начина въобще, по който работи икономиката и държавата. Да спреш да плащаш всичките пари на големите, те ще се оправят и сами. Не съм против тях, но те могат и сами. И там, където имаш ресурс, да го насочиш към малкия, към този, който създава преработка и преработва, който произвежда. Дали ще е хранително-вкусовата промишленост, традиционна за България. Дали ще бъде в някакви технологии, също традиционни за България, включително за региона. Но ти да стимулираш този, който е малък и среден бизнес. Който произвежда, който създава работни места. А не да имаш няколко инвеститора и да се чудиш кога те точно ще решат да отидат, за да работят при по-евтин труд в Китай или някъде другаде. Това не е трайна, не е стабилна политика. Ето това е социалната политика. Затова за нас в европейските избори тема номер едно е доходите. Не само в европейските, в местните, в националните. И не защото европейските 4 милиарда лева огромни пари отиват за пенсии или могат да отидат, а защото те могат да отидат за такива неща, които да създадат работа и доходи на хората. Които да вкарат повече данъци в държавата. Които да позволят на държавата да си позволи по-щедра социална политика. За това могат да се използват европейските фондове. В момента данъците в България се събират от бедните хора. Те плащат данъци. Основният приход в бюджета е данък добавена стойност. Купуваш аспирин, данък добавена стойност. Плащаш си сметката за тока, 20% данък. Купуваш си хляб, 20% данък. А големите собственици печалбата в офшорните компании. Голямото наследство е освободено от данък. От времето на Сакскобургготски. Сега се прие и закон, внесен от ДПС, разбира се, да се освободят от данък и организаторите на хазартни игри. Да не ги измъчим и тях. Банките са освободени от данък за операциите си. Всеки един от нас купува нещо и плаща 20%, но банката на финансовия пазар не плаща нищо. За сметка на това дава кредит, който фалират фирмите след това. Хипер несправедлива система, която действително води до това, което виждам. То не е резултат на лоша воля на някого, то е просто една внимателно обмислена, старателно обмислена система, която продължава с години. Ето това искаме да променим. Искаме да кажем, нека да видим това, което става реално в България. Да не залъгваме хората с джавкания между партии и с по 5 лева или 6 лева някъде. Нека да видим къде са проблемите, нека да видим къде е решението на тези проблеми. Нека да видим по кои теми политическите партии ще работят заедно. Къде ще кажат, ето това е важна национална цел и искаме да се постигне. Затова, АБВ, ние не се конфронтираме с никого. Ще работим с местните хора и от БСП, ако искат и от ГЕРБ, ако искат и от ДПС, но не с тези, които искат да поддържат, което е в момента. А това са върхушките отгоре. Това е АБВ. Първи приоритет в европейските избори – доходи. Втори приоритет – права на българите. В Европа работят над 1 000 000 български граждани. Отишли са не на разходка, тежък труд, много често зле платен, без осигуровки.
През последните 5 години аз много работих и с български студенти, и с български граждани в цяла Европа за защита на правата. Имахме среща с КНСБ миналата седмица и се уточнихме, даже ще поискаме споразумение на всички 17 български евродепутати, че това ще бъде една от основните цели в Европейския парламент. Там има инструменти, които могат да дадат, да запазят интересите на българските граждани. Ако работи в Германия, да работи на минимална работна заплата, не по-ниско, или в която и да е друга страна, да му плащат данъци, да му плащат социални осигуровки. Няма да върнат българите. Няма да отиде германец в строителството или англичанина да бере ягоди. Но труда ще бъде заплащан така, както се заплаща на всеки друг европейски граждан. И това е цел, която е важна и за нас. И третата цел, която ние имаме, ние сме много убедена проевропейска формация, която, като казвам проевропейска, не е доволна от това, което в момента се случва, но това са вътрешни решения. България използва зле възможностите, дадени от Европейския съюз. Ние не можем да чакаме Европа да ни постави целите, да ни реформира правосъдието, да ни разпредели средствата, да помогне на малките предприятия или нещо друго. Това са вътрешни национални решения. Ти решаваш какво ти е важно, Европа ти дава инструментите. А ние това нещо не го правим. Къде е в този дебат темата, свързана с еврото? Върват процеси. България участва ли или не участва? След колко време? Или въобще ще каже, не искаме да влезем там? Ето това трябва да се обсъжда сега. Банков съюз, общ надзор на банките, общ фонд за гарантиране на депозитите. Участваме или не участваме? Имиграционна политика. Видяхте, че ние сме гранична страна, която е подлежи на имиграция. А в Европа няма достатъчна солидарност. Какво правим? Какво предлагаме там? Регионално сътрудничество. Имахме прекрасни инициативи преди 7 години, като влязахме в Европейския съюз. Включително една от тях българска инициатива беше Черноморската синергия. Дойде после Полша и Швеция, България отслаби интереса си и се прие така нареченото източно партньорство, което разликата му е, че изключваше Русия. Ето го резултата сега. Ние казвахме сътрудничите, след като България се поотдръпна, казаха, не, с всички, ама без Русия. Ето къде започнаха да се трупат напреженията, които виждаме сега какво се случва. Но ти трябва да имаш ясна позиция национална. И това за нас е важно. И това ни е третия приоритет. И нещо, което е общо, какъвто и приоритет да изработим, каквато и прекрасна политика да имаме. Имаме много идеи по образованието, по обучението, по интеграцията на хората, които са с ниски доходи, без образование и какво може да се направи, което е страшно важно, включително за регион като Сливен. Не с временна заетост, а с трайни мерки. Каквито идеи да имаш, ако имаш среда, която продължава да бъде корумпирана и която да е администрация, която натиска малкия и средния бизнес, който едва му оцелява и хората, няма как да се случи. Всички прекрасни идеи могат да бъдат опорочени. Затова за нас не е важно просто да разказваме идеи, а важно е те да се случват. Не само от нас реализирани. Затова ние казваме, всички партии имат отговорност към българските граждани. Да бъдат реализирани от цялото политическо семейство. А гражданите са важни. Те могат да позволяват или да не позволяват нещо да се случи. Гражданите и протестите им свалиха Борисов. Не защото му изтече мандата, а защото хората изпаднаха в мизерия и фирмите затваряха при него масово. Хората спряха маса екологични закони, които искаше да приеме самогъщото правителство на ГЕРБ. Хората спряха безумната идея Дилян Пеевски да стане началник на ДАНС, като излязаха да протестират. Същия този, за който ние като лидер на социалистите правихме семинари за медийни империи, за олигархи и така нататък, смени се властта и изведнъж социалистическото правителство казва, но той е много добър. И много важен кадър. Това не се допуска от хората. И то се вижда, че имаше резултат. Така че аз абсолютно вярвам в силата на обществото в България. Въпросът е българина да си повярва. И да е по-малко търпелив. Защото ние сме прекалено търпеливи. Чакаме ножа да удари до кокала, или всеки да започне да обещава глупости и да кажем, я да видим това сега, да го пробваме него. Нещата са ясни, проблемите са ясни, решенията са ясни.
Отговорност носят политиците. И тяхната задача е да вършат работа. Ако не вършат работа, хората трябва да ги сменят. Ето, идват избори. Ако не с протести на улицата, поне да счупиме тази система, която устройва всички, хората да се седат вкъщи. И да казват, абе всички са маскари. Да, всички са маскари, това устройва идеално онези, които потребяват държавните пари. Затова трябва да им объркаме сметките. Борят се с всичко. Заплахи, атаки, натиск, социологически проучвания, някакви данни, които включително и вчера гледам, много ви е ниска подкрепата, а пък на Бареков някакси случайно много висока. Същите тези агенции дават в европейските институции други изследвания, които показват тотално различни резултати. Последните резултати на Европейската комисия проучването в България, примерно за АБВ са двама депутати. Как така изведнъж стана, че за вътрешна употреба се дават други числа? Плаща се. И целта е хората да се обезсърчат и да кажат, ми то няма смисъл. Няма смисъл, ама има смисъл. Затова е АБВ, затова го създадохме и затова ще продължим с подкрепата на хората до тогава, докато се променят нещата. Държим на една дума. И тя е почтеност. Всичките, които стоим пред вас и всички, които участват в това, което правим, са действително хора, които са се доказали. Започнали са нещо, довършили са. Поемали са ангажимент, дали политически, дали в професионалната сфера, където работят, и са го довели до резултата. В листата за европейските избори е гражданска. Вие имате имената. Двама политици, професионални сме от 15 души. Кметицата на Перник, Русица Янакиева, преизбрана, втори мандат и моя минус. Всички останали са хора, включително млади хора като Нина, които имат професия. Много също като нея са учили в чужбина, работили в чужбина и са се върнали, искат да променят България. Млади хора, лекари, хора, които се занимават с бизнес, имаме в листата. Вторият генерал Михо Михов, познавате го, военен летец, изпитател. 10 години началник на генералния щаб, посланник в Македония, човек, който му се къса сърцето, като вижда какво се случва с българската армия в момента. Това са хора, които действително искаме и сме уверени, че България може да върви по-добре. Само, че за целта трябва да се разчупи този модел, който устройва всички политици в момента. Тоест, те, които са по върховете, които си запазват една и съща система, която пренася обществените средства към едни малко хора и другите почте ги. Това е да обещаваме някакви работи и да ги правим. Така че думата почтеност и това кой какво е говорил преди година, преди две години и какво е направил е много важно. И ви призовавам да преценявате и вие и всички около вас тогава, когато отидем на избори. Първо ви призовавам да гласувате, второ ви призовавам да говорите с всички близки, познати, семейства да излязат и да гласуват. Много е важно. Не само заради Европа, а заради нас самите. Да покажем на тези, че има български гражданин, който му пука какво се случва. И разбира се, когато избирате, погледнете и на почтеността. За мен тя е важна. Номерът ни е 13 в бюлетината. Не е фатално, е щастливо число за нас всичките, много сме доволни от него. Действително, захванали сме с един дълъг път, но този път има смисъл. И държавата има възможност, България има по-добро бъдеще от това, което в момента има. Благодаря ви.